нощни снимки такива. Просто аз го снимам с самоснимачка. Имало дистанционно. Трябва да видя едно дистанционно. То е някъде към... Не знам, има и скъпи, има и ефтини, ама не скъпо, може би няма. Защото пък, като го бутиш да фокусира и го размърдваш някакъв, разбираш? И аз знаеш какво правя? Пускам самоснимачката на 5 секунди, чът, то се успокоя, как се прави снимка. У нас се игра за всякакви варианти, колкото и да е една ръка мърда, защото особено за този дългия обектив, ако винаги има разфокусиране. Може да не го забележи на определен етап. Има нещо мърдане, като... Абе, най-попълно. Била е супер. Нощната снимка да се пътна родина. Тя пада. Там защото е високо, скоростта е ниска. Скоростта е ниска и има експозиции по няколко секунди. Чакай. 20 по 30 секунди, също. Чакаш докато стане снимката, отворен е затвора. Трябва да си да по-горе. И 20 секунди да го държиш, то се разглежда. И малко стабилно такова, не много стабилно, но е мобилно такова. Не ми харесва. Не е калпа, не е от най. Има и тук отдолу за тези, като ролери за текст. И то като бутни вятър. На вятър никога пречи. Първо неща хубави снимките, второ почва да се мърдат обекти. Или ако правиш природа нещо такова. Не е хубаво реално. Нямам някакви проблеми. Аз съм отгоре, дали трябва да пусна надолу? Долу няма. Няма. Аз съм сигурно 40 см. Аз съм долу, обаче долу няма. Дали 20 см? Трябва да взема такова. Няма къде да разправя. Прави малко земята на машина. Един път ще го спреш идеи. Но ми трудно как ударя цигарата гън. Ако искаш, пробвам да снимам като снимка. Аз ще снимам с тази скорост, твърдо ще снимам. Не са снимка, ще намалим самата. Не, знаеш какво е снимка може да снимам? Ще ти даде възможност да Може снимка да направим. Може снимка да направим. Аз мога сега да намаля скоростта, аз имам възможност да щит. Перфектно да получим. Трябва да вземем да получим. Хвърли е сега последно, да мога да фане и той фърляне.